е така, срещам в пернишка дискотека, младо момиче, младо момче, всичко така става за пойката, хубава работа, отиват. Обаче нашето момче не взе малко кукенче тази вечер и не му работи мотора. И там казава, мушкай, мушкай, той ще стане. Нашето момче, мекица. И мислили Заглъхна, заглъхна. как да свършат работа. И тая казала, вика, вземи два молива и едно тиксо, сложи двата молива и го такова. И то почнал да мушка. И матката казала, леле, вика, секви съм ги виждала тая да ги вкарва, ама на носилка за първи път. Не, това е верно, на носилка.